Това съм в Яки. Знам колко ми се снимал, просто нещо много проблем с снимането. Сега снимам на лаптопа. Вижте вече на телефона ще открия как едно приложение снимам, защото на мога да взе нещо иска, открих едно приложение, ето мога да снимам и на таблета, на лаптопа не знам. Нямам YouTube на лаптопа и това ще направя така. Както ще ще направя на свят. Ще не знам. Какво? Кое това? Опа, те си искат да в Майнкрафт. Ами, какво да се правя? Добре, тама ще видите как да влизате в Майнкрафт. Просто цъкате Майнкрафт, да? Още един път трябва да цъкате. Така. И за това нещо, ако искате, трябва, ако искате, може да се напишете. Тук е там името, ето това нещо. Просто тук имаме два. Да, имаме два, както си знаех. Просто цъкаме тук. И трябва да чакаме тук да се заради, той се сърди са. Чакаме да излезе крафтни тейбъл и той излезе. Цъкаме тук и играта. Така. И си играме в свят. И играме. Така. Само искам малко да пия вода. Аз съм в кухнята. Така. Какви са такива животни? О, има и краби. Майко повече животни има. Ще ви кажа. Така. Колко има да ядеш, бе? Искаш дърво да ядеш? Сериозно, какво да ядеш? Ама потай. Така. Ами да ви кажа, преди аз пак се направих къща на Майнкрафт. И отидох в пещера и там намерих 3 диаманта, хора да кажа честно. 3 диаманта намерих. Пада, много добре. Ако намирах, ще направя клип на тази серия. И да. Също аз имах и дрехи. Тя много работи имах. Така. Какви животни има тук? Просто да направим оръжията. Първо направим меча и спирам тук, после ще направим други оръжия. Ще направим меч само това. После да направим крашни тейбъл, което е по-важно. Да направим оръжия. Така. Пръчка и... така. Сега. Трябва да животни се захрана, нали? О, да, си краво. Как е? Сила, къде си, така. Спасето какво е? Така. Аха, сега прашчо, къде прашчо? Има кокошки, нека да видим по кокошките. Те са по-лесни. Прашчо, умирай. Кай си бе? Много бързо си бе. И колко малък. Пуйка! Пуйка. Чакай, къде може да крави? Или овцете ми трябва по-скоро. Не може да овцете. Има нещо на меч. Ако искате, може да направите нещо с меч. Вижте. Ако искате да се спасите с меча, ето тук мишката, цъкате с дясното на мишката, цъкате десния бутон. Ето така и виж какво става. Така. Охо. Ами, къде са има цветове? Дай всички дърво, за да направим оръжие. Аз имам ли дърво? Имам, ще за къщата, ще направим къща, нали? Ще направим къща от пещера. Ще видя. Овце видях! Овце, къде е пещера?
Нека видяхте. Ето го. О, 3! Точно! О, късметлия, Максано. Там още. Къде си, ма? Бля. Така. На втората вече ще направим къща. О, такива пещера, супер. О май гад. Като лаги много, вижте какво става. Трябва да си хъбат това дървото. Но поне се спасих. Да. Къде са овцата? Ето го, това преди го шибах. Да го дървте. Умирай. Умирай. Това не си тя. Ако биш той, ще да се си напълвам. Така, къде имаш още някой си овце, къде ще? Още овцата. Така, може да чуете книжката. 3 точно са. Така направим челенджия. Така. Това правим така. Тук само ще пиша Майнкрафт. Мисля, че ще напиша заглавието само Майнкрафт епизод. Майнкрафт серия епизод. Серия 1. Майнкрафт епизод 1. Майнкрафт част 1. Защото това няма да открие нещо хубаво. Ако сериал стара храна 10-та, защото заради една легендарна, дори, Инферното. Аз ще ви покажа само 4 легендарки, аз ако искате може да ви кажа. Спарки, Инферно, Електризър и коя ще това Майнер. Така. Дори отворих Legendary King Chest и там получих Майнера, просто имаше дълъг и това за Майнера, си спрях Майнера. Трябваше да избера дълъг по-скоро. Защото аз тези карти не ги знам, кои бяха силните. Просто не знам. Но ако избрах дълъг, ще изде по-хубаво. Така. Така. Да направим едно лего. Така. Това, да, хора, ще сме чувствате нещо стана звука, не знам какво. На втората игра, като направим първата игра играх, после си спрях да играя и после пак започна да играя и ще си спря звука, не знам защо какво стана. Така. Това бях станото, преди беше имаше пещера, какво направя. Ще намеря друга пещера, ще намеря друга. Вземем камени. Ще трябва да си направя камени оръжие, една печка за храна, защото всеки момент мога да огладния. Май тук мисля да ще намеря един кол. Кой това? Майко! Видя ми се като... това е дърт, нещо ми се видя като нещо, това е дърт. Като играя тази игра малко съм изморен. Аз имам две игри тука. Опа! Има тук симулятор тук някакви камерани и с една... тая Minecraft Survivor. Така... Мисля да изтегля Grand Theft Auto San Andreas. Сам мисля си кажа, че това има много дълго. Не нужно. Като направим къщата, вече ще отивам пещера, ще намерим айрани. Почти... Не съм тежко. Това ми трябваше.
Само 2 кола, стига е. Даже да почва, почва. Супер. Аз колко имам? 21. Супер. Така. Ами, утре ще снимаме Clash Royale. Така че да. Не днеска. Останаха 22 камъни. Камъна пък. Няма такава дума камъна. Може би има. Сега. Слънцето вече почти, как се каже, шизмата забравих. Аз не знам много български. Просто аз не говоря български, а друг език. Чифач. Така. Ходим тук. Значи 22. Гледай сега да си направим мъжета. Сега. Оставя тук клевата. Т.е. крашните бас клевата. Ще да оставя него, защото оставя леготи, защото може да стане късно. Сега. Ако ще аз я правя? Аз нямам много бе. От ще направим. Съм будил. Само ли не? Хайде. Крипа явно ще бъде много. Не се справя, че крипа. Все тако се прави, че крипа. Само до... ще спра. Надявам се клипа да ви хареса, хора, който така може да сте. Оставете един коментар, дайте едно палче нагоре и оставете някакви коментари за една игра. Не за лаптопа. Ще видя GTI San Andreas, дали ще сваля, точно не знам. И напишите ми в коментарите каква игра искате да снимам телефона. Дори да изпари и ме интересува. Кажете ми една игра и дори с пари и аз ще снимам и чао. Чао хора и следващия клип.